която ще ви каже защо не можете да отслабнете. Защо вашите килограми стоят въпреки усилията, които полагате. Това, което ви кара да задържате килограми и да не може да ги свалите, е ежедневното осъждане, което отправяте към себе си. Сигурна съм, че всеки път, когато се погледнете в огледалото, вие не се харесвате. Виждате онези тлъстинки по корема, виждате дебелите ръце, виждате едрите бедра и това ви кара да се осъждате и да не харесвате това, което виждате в огледалото. Това осъждане дава сигнал на мозъка ви за заплаха и той, за да ви защити, ви кара да влезете в зоната си на безопасност, като разширява границите. Тоест, докато вие не приемете себе си такъв какъвто сте, без да се осъждате, няма да промените вашето тегло, защото всяко осъждане е сигнал към мозъка за защита. А как ви защитава мозъка? Като ви кара да ядете повече и повече. Така че, мили мои, всичко това съм описала в книгата си "Психология на напълняването", която вече е в предпродажба. Може да я поръчате от линка в описанието.